Дискордия в Гърция 88 км в час. Това не мога да го повярвам. СВ 2683 Не мога да го повярвам. Леле, леле. Леле, леле. Леле, леле. Оле, тактиката за икономия сменена, май. А? Ето го, бе. Жълтия му брезент. С всичкото му. Ето го, век. Опа. Айде, със здраве. И перекет.